팝이 타포 rappers 쌤이야 우야 이제는 18 근데 벌써 200만 우야 I'm on the track feel like nobody I need someone in a bit for the marbling I don't go back so I guess a Bugatti You know what I do you're the yak's a party 우야 실이 아닌데 나는 한국에서 몇 샷 우야 노래하다 쉽게 가묻혔어 지금 몇 샷 우야 재미없어 전부 다 꺼져 이게 몇 샷 Pop! Up, up! Майко, шагна, че скоча отгоре! Какво направя? Не, нищо, бахче инсейна! Знаеш какво стана? Скочих, много бързо тръгнах, извиняй, моя грешка. Нищо. Само си във въздуха, аз съм точно над тебе, човек, и само бия спирачка във въздуха. Брат, щях да скоча върху него! Ай, преди да е загрял дрона. Ще правим дубъл 2. Кадри бетон Дай да ги видя. После, дай. Иначе се видя как се метна отстрани, за да го удариш. Да бе, да. Гледай, как се вижда. Май, изглежда добре. Не бе! Ало! Не е благодаря техниката да не събута. Дай се един път на мене. Дубъл 2? Да, ама само аз този път. Оп, оп! Абе, брат. Големия, най-големия. Пал, моля. Някой ще минава ли? Аз. Давай. Дръжавата. Чай мина. Аре бе. Я, брат, не един липка, Джаксън Гост. Брат, в последния момент се закопчах. Майки, слизам единия ми крак и тей надолу, в последния момент се закопчавам, брат. Аз сега искам да го въртниш към Джаксън Голстън, обяснявам бърза процедура. Слушай сега, Джаксън Голстън процедура бък за мене. От тука тръгваш с whip и въртиш с стейбъл. И въртиш ете. И правиш от тук ете. Както си ете, само полягаш с гумата и се връщаш. Аре, пали го с V4. Да. И се чекат V4. Глик. Моето дали. Глик, това чакай, мади. Дай 10. 10 точки. Модерното. Явно запълни точно това. Дай 10 точки. Дай 10 точки. И 10 точки. Дай 10 точки. Какво правиш, бе? 10 точки. Значи правиш така, после идваш. О, сексито. Чакай, идвам. Айде, Фил, чао. Какво? Старото, брат. Майки. Гле модерното с бензин. Гле модерното на тока прави. На тока. Вдига 40, включва двигателя. Ай, къде са вре този? Денка!
Исках Денката, ама видя. Нека ги, колата в Риш Протекти ми да свърши. Ай, секси! Ай, секси! Кой идва, бе? Стълби, стълбите, стълбите! Стълби, стълби! Прем по средата пак. Бягай, бе, бягай, бягай! Много мръсна така. Ай, само пръщече. Ай, нагоре! Няма значение. Майки, искаш ли стълби? Стълби! О, yes, come on! Айде! Дай стълби, бе, Денка! Все се убил, бе! Мен ме стана псис! Тука, тука! До тука сте, до тука сте. А ти как лезе, бе? Денка, ще успее ли, бе? Ще правиш, бе? Да ги слизаме? Не, бе. А то верно много мръсно. Браво, майки! Празнай големите бокуци мина. А къде е Наско? Его, Наско! Браво, Насе! Браво, Насе! Най-добрия! Аплодисменти, бе! Аплодисменти за Наско е чек! Пусна кучето. Алексей. Бачи буркан. Алексей, пусна кучето. Айде, бягаме. Пусна кучето, беги. Сами да си приказват. Как почти го да помоля напусни, до гуша ми дойде. Аре, тока. Не ме занима. Имаш ли радио? Все пак ще има... Радио имаш ли? Да бе, гледай. Радио Enjoy. Ти за кое? До фейсизни, не ме занимавай с глупости. Бягай от тука и не ме дразни. Аре, не дича спираш. Ако може хората, които ще бутат надолу да изчакат, хората, които ще ги пускат. Така е, да. Дай хората, които се убиват. Аз ще пускам. Аз се убивам. Майкъл. Бао. Ай, тук видим тук. Чисто. Аз няма се заключавам. Мачино, последните са... Аз долу като слявах и направо на биг ботамата. Да, аз го чух. Дум и отзаде дум. Да, аз го чух. Айде, всички сме тук. Ай, секси. Ай, секси. Нататък към борса. Абе, кекси. Секси, бе. Кекси, кажи, бе. Не, бе, секси той, айде секси. Добре, ари, секси. Къде отиваме? Ай, не знам секси. Къде? Не знам. Дам покрай едни момичета и викам за Иван. Ей, ти момче, ма хареса трък. Ей, че има стрес, ай.
Дай хубаво бе, дай хубаво го направи. Майка се остраве. Ооо! Може да кажа, бати тежко карам. Не бе! Стил бе. Нали всичките на една полза? Бе, аз ще I'm built different. Чакай, аз не го бях оставил тебе, чакай малко. Че ли ще направиш сторито? Аз ти ще ме тагнеш. Ооо! Моля го легне така. Асе! Come here! Кой го буташ? Tu само падна. Я завърши моето. Просто ако вече кашкавал, тук ще да съм в последните моменти. Имам че ластика горе. Аз си изгася цигарата в челото, че ако трябваш тя ще... Добре, че бързо той. По-споко, ако беш бутал в природата, ще тя те убия. Давай чилата, давай чилата. Даже не виждам ко снимам. Чакай. Чакай, секси. Гледай къде си своя крака. Че направо те са за тебе, бе. Право би коня. Пази, че са, бе, майки. Държаш ли? Стари домино ефект. Гледай, брат. Я държи. Виж ма къв съм атлетичен. Ну погоди, не знам фокуса къде имам. Точно, ако нямам да... Това е този пътик, аз за първи път ще ви гледам. О, what? Ти от кога сте, бе? Дай, мекеле! О, той много яко, ай пак. Аре! Ай пак, той има изкифи, бе. Ти от кога е те? Да, аре по-бързо този път. Дай, този път мята ми дропа е там, не да го газам. Да, бе. Че ли си зад мене? Че ли си зад мене? Готов ли се? Готов ли се? Сега. Абе, Цецо. Много як дроп обаче. Нещо другото. Дай. А? Бай! А, what? Тук нови пътеки. Бай, не се закочах. Бягай, бе, бягай! Много мръсна така. Ай, само пръщече. Ай, нагоре! Долу много път сила, брат, не мога да се мине. Денка, аз те гледам тука. Денка, аз те гледам тука, влизаш в някаква джунгла, Bye, have a great time. Брат, аз чаках да е толкова. Да не чак толкова мръсното долу и не се виждат стълните пъчи. Майки, дай един път ти пред мене, бе. Един път ти пред мене. Един път пред мене. Аз искам да съм пред тебе да ме снимам. Не съм много обиден. Къв си? Не съм много обиден. Обиден? Обеден. А. Аз съм пред тебе да ме снимаш. Ай, Денка, да, бе. Нали за тебе искаш да съм? Да бе, ама чакай ги те двамата. Викаш, че не са знае какво ще направят. Да бе, чакай ги поне да тръгнат надолу и... Абе, кой е този дроп обаче? Мен на кефи, да. Някой ще отпадаш на пръстия, меки. Да. Давай, виж нинджата. Но нинджата е Ще голям слиза по рад. най-бързия начин, защото И сега слизайте набързо и върху гъта на майка, брат. Аз да сляза ли, че слизам? Да, бе, слизам. Ще направиш. Искаш ли? Криво салто искам. Чакай ти, бе.
Уга, буга. Квартирата! Буга. Вероятно. Майки, дръж! Денка, дръжиш ли? Не! О, са ти леко е. Да, бе. Брат, дай го засилим двамата да го метнем в водата. Как ще да го засилим, виж кой къса, брат. Ще намерим по-дълго. Ай, файм някакъв голям камък да го засилим, да го метнем. Тос ли си избра? Тос. Как да нямам? А, тос ли е, бе? Тос мога и сам. Алекс, пази се. Алекси! Тос мога и сам. Да, тъв раз не само ти. О, две жабки. О, къде е за жабка? Търсим жабки. Ето се за жабка. Направо го забих. Бам, ба, да. А момчета, кони има, бе? Нямаш! Ние сме бавно развършили, бързо изоставащи сега. Не мога да Бързо изоставаш. Аз съм нинджа с ауто. Денка, тук е ти, брат. Спайдермен. Ти слези! Няма да съм нинджа. Брат, само е тук ти, слези. Знаеш аз как бързо чак да сляза? Аре, момчета. Хайди да пък. Ай на кантарче, на кантарче. Виж, минаваме и на кантарче. Yeah, look, I was passive aggression, passive aggressiveness. I left him hanging like loose ties as loose ties. Out or not, he begging to go or not. Depends on the situation, he going up like inflation. Fuck all the haters that said that he couldn't make it. My brother drowned in the lake, how could all you people mistake it? He fought hard for what he had, murderers holding guns. You worried about all the extra to water gets in